е член на Международната федерация на маскарадните игри. Участвала е и на международни фестивали, и на национални фестивали, и е печелила редица награди. На днешния фестивал на кукинските маскарадни игри трупата ще представи ритуалите. Посрещане на коледари и чупене на пихта по стар български обичай. Сватба от старо Ураново, посрещане на младото семейство от сватовете, кумовете и бебелите на по традиционен начин. Посрещане на кукери и мечки и персонажи. Най-старият участник е на 86 години. Господин Асен Николов. Ти си? Въобще е оранска работа. Дано покажете, че сте най-достойния квартал на небес известния град Силизи. Квартал Ураново. Това е групата от Рене Оно. Я беше, това е събрание е в сила за квартал Ураново. Обединението прави силата! Чуйте, Господ! И така продължаваме с нашето шествие на квартал Ураново. Най-малкият глас е тук и се казва Браво! И отзаме и на широко! Добре си ги нагласил!